Ми качих се горе на покрива, който вече го няма. Частта от покрива, която я няма. Най-важното, което се констатира и което колегите от пожарната ми показаха, начинът по който са направили разстановка е такъв, че са блокирали хипотезата, пламъците от частта покрив на сената да отидат към останалата част на сградата. Така че са свършили една страхотна работа. В този смисъл щетите са минимални на фона на това, което можеше да се случи. За което изключително благодаря на пожарникарите в Руси. В едни много сложни условия са работили, видях го от място. По едни скари са се движили, където не се знае в кой момент може да потъне надолу. Отгоре падат отломки, но са се справили, така че пораженията са минимални, както се вижда и от камерата. Дори на външен вид не може да се разбере, че е имало такъв пожар. Разбира се, щетите са видими по отношение на покривната част, която е изгоряла. Те първа ще се оценят по отношение на сената, с оглед на падащите предмети и на многото вода. Доброто е, че сградата е застрахована, така че се надяваме всичко да бъде оправено във времето. И този неприятен инцидент да остане един лош спомен. Значи такива сгради, обществени, знаете, че всеки, който ги управлява, в случая директор е длъжен да ги застрахова. Това е направено тук, така че застрахователя, застраховката би трябвало да покрие щетите. А пък отделно, то вече тече и разследване, как се е случило и защо се е случило. Е, той си избира директора. Тук ние сме осигурили парите. Аз бях преди 11 или 12 дена, както осигурихме и на кукления театър, който протече следствие на много силните тук бури и дъждове. Реагирахме мигновенно, така че към него този въпрос трябва да бъде. За съжаление, периметъра около операта все още е ограден с цел провеждане на следствените дейности, които са неизменен етап. След един такъв пожар, за да могат да се изготвят коректни документи, тук ще има оглед и от РДНСК, и от застрахователите, и от конструктори, които ще видят какво е необходимо да се възстанови покрива на сцената на Русинската опера. Кога е потушен пожара? Ами снощи около 9 часа са приключили пожарогасителните дейности. Със сигурност няма огнища на тлеене. Това е показало и самия факт, че няма никакъв проблем към момента, т.е. напълно е потушен огън. Защитите имате ли представа какво е унищожено? Ами от това, което говорихме и с директора на операта и от предварителните огледи на нас, като да речем не специалисти, на практика е изгоряло само пространството над сцената на операта, без да са засегнати декори в голяма част, нито сценични костюми, т.е. щетите не са толкова фрапиращи, да речем, за такъв пожар. Буквално сърцето ми се скъса, защото точно преди седмица много хубави неща бяхме договорили. Господин министърът беше на посещение. За пръв път започнахме да виждаме светлина така в края на тунела. След пандемията с COVID имахме договорени неща за нова сценична техника, осветление, озвучаване. Ние самите солисти и част от оркестъра започнахме минимален ремонт, който ни е по силите, за да използваме състоянието от на пандемията. Долу в оркестрираната разчистихме стари неща, извадихме така с години трупани неща, бокуци, за да реновираме боядисаме и така. И в един момент се случиха всичките неприятни моменти, но съм дълбоко убеден, че Русенска опера ще има. Тя е кауза, екип и ще възкръсне като Феникс по-силно от преди. Ми ужасно, аз наистина съм потресена. Наистина не мога да се успокоя, много трудно говоря. Освен това, тъй като живея тук наблизо и това се виждаше отгоре, аз просто без да искам бях свидетел на всичко. Видях какви усилия се положиха наистина.
За съжаление, нямахме късмета на софиянци, защото ако беше поляло, вероятно щеше да се спаси една част от покрива. Те лееха само с един, това, което има възможност. Но в крайна сметка те продължиха и аз го виждах до 11:30 с нощи са поливали, което значи, че всичко е тлеяло. Предполагам, че за това поливаха така. Просто си стискаме сами палци да... като вляза да видят, дано да няма поражения върху костюмите. Значи за мен това е най-големия страх. Това най-много ме притеснява, защото покрив се поправя, кавали се възстановяват. Но има едни традиции, едни връзки, които много трудно се възстановяват, да кажа, че въобще не. Първо, искам безкрайно много да благодаря на русенските пожарникари. На третата минута бяха в операта. Ако бяха закъснели с пълно час, операта щеше да изгори. Слава Богу, най-малкото лошо се случи. Конструкцията, така наречения малкия триъгълник отгоре, той е целият изгорял. Отдолу под него има направена едно време, когато са строили операта, желязна конструкция, метална, която е успяла да спре огъня, да слезе вече на сцената. И по този начин големите гради, които държат чигите на операта, не са засегнати. Всичко, костюми, декори, пиана, скъпи музикални инструменти, тимпани, които ги поправихме и толкова скъпи бяха, са запазени. Това е положението за момента. Те първо обаче ще го глеждаме и по другите помещения. Но виждам, че освен, че мирише страшно тежко, не изгоряло, за сега нещата са овладени. Цяла нощ пожарната дежури, както и от общината, от корпуса, така че на всички безкрайно много съм благодарен. Те първо ще се правят следствия, но се е полагало най-отгоре на покрива, след голямото наводнение, битум, това е противохидроизолация, която се работи с мислечи, с топлинни средства. Това може би да бъде едното, а може би и да бъде и друго, тъй че не може да хвърлям обвинения, тъй като когато са се качвали отгоре и са започнали ремонтите, те са го започнали от другия край, където от страна, където са кабелите, там е било ток и затова ги е било и страх да се качат оттам, а може да е станало и късо съединение. Така че първа ще се вземе правилното експертиза от какво всъщност този пожар възниква. Как продължава операта? Ние лятната програма сме се я направили за открито. Сега вече първа, като ни разрешат да влеземе в операта, ще почнем да чистиме и да си нагласим нещата. Ще бъдат устойностени, естествено, и застраховката ще го покрие. Ако не го покрие напълно, Министерството ще вземе мерки и ще се погрижи. Това е, което исках да ви кажа и да ви пожелая да продължите сезона, доколкото е възможно. Художествената ви програма е много добра. Това, което мислихте да правите, е чудесно, но сега ще излезете на открито, най-вероятно ще се направи една сцена тук. Така че художествено-творческата дейност в условията на пандемията